Здравейте, аз съм Нели Христова, специализиран психопедагог, консултант по личностно развитие и констелатор. Вчера пуснах едно видео в моята страница, в което видео говорех за развитието на детето между 2 и 3 годишна възраст. Днес искам да продължа по тази тема с някои конкретни примери и практики, които работят, за да могат родителите да ги използват и да дават възможността на децата да изразят своите чувства. Нека първо да поговорим за различните видове чувства. И да си зададем въпроса, защо ние родителите, когато става въпрос за чувство на страх, за чувство на гняв, за чувство на тъга, за някакво разочарование, ние родителите ги приемаме тези чувства за негативни. И винаги се опитваме, когато става за такива чувства, да ги коригираме, да направим така, че детето ни да ги няма тези чувства. Да, ма той ги има. Вместо да ги коригираме, да коригираме постъпката, която е направена въз основа на тези чувства, на страх или на гняв или нещо подобно, ние не трябва да коригираме тези чувства, а да коригираме тази постъпка, която е предизвикана от тези чувства. Но без да сме дали възможността тези чувства да излезат, да се изкажат, ние не можем да коригираме направо постъпката. Първо трябва да намерим начин детето да изкаже кое го е подбудил да направи тази постъпка, която на нас не ни харесва. Нека да си зададем въпроса, как се случва така, че когато говорим за емоции, които ни харесват, радост, обич, някаква любов, която ни дават децата, ние го приемаме с отворени обятия. Коя майка ще почне да коригира изречението и поведението на някое дете, което й казва: мамо, обичам те? Разбира се, вие ще сте доволни от това нещо, защото за вас това е нещо позитивно, за вас това е нещо естествено. Но искам да ви кажа, че всичките чувства са естествени. Негативни, които ние си мислим, че са, и позитивни, това всичкото общо е чувства. Чувства, които всеки един от нас има. Чувства, които са съвсем нормално да ги имаме. И трябва да ги имаме. Обаче, когато ги имаме, тези негативни чувства, които ние мислим, че са негативни, трябва да направим така, че те да излизат, че те да бъдат изказвани. Защото само когато са изказани тези чувства, ние оставяме място на детето. То не е запълнено с негативни чувства. И когато ги изкаже, то освобождава място да може тези другите чувства на любов да имат място да влезат вътре. Защото когато не са изказани тези чувства, които ние ги смятаме за негативни, те се насъбират и няма място за любов. Колкото и да даваме любовта, те нямат място да я приемат вътре в малките си детски душички. Така че, мили хора, много е важно да им даваме възможността да изказват всички чувства и да изказват тези чувства, особено, които ние смятаме за негативни, а не да правим така, че те да замръзват в душите им и да не им даваме възможност да ги изказват, защото веднага ще коригираме едно поведение, но това поведение не сме дали възможност детето да изкаже чувствата и защо е направило тази постъпка и защо това поведение се е случило, което не ни харесва на нас поведение, то е изразено от някаква такава емоция, която ние родителите не приемаме и не искаме детето да я има. Защо правим така? Просто защото ние следваме едни модели. Модели на нашите родители, а те пък са следвали моделите на техните родители и това се предава от поколение на поколение. И тези модели
ще останат така. След това нашите деца ще предават тези модели на техните деца и така ще се случва, ако ние не си променим нашето мислене. Сега има толкова много източници, има материали, да можем да прочетеме, да смениме нашето виждане на нещата, да смениме тези модели. Големият американски психолог, психопедагог също, той се казва Карл Роже, през 1940 година още тогава е започнал да дава такива различни практики и е започнал да говори защо е нужно да смениме тези модели и как може и защо е толкова важно да даваме възможност на децата да се изразяват. И можете да си представите, че още през 1940 до ден днешен много неща не са се променили. Ние продължаваме да си работим с тези модели, които ни е по-лесно да ги практикуваме, защото само тези модели ги познаваме, но е време да познаваме и други модели. Конкретно да премина на една ситуация. Едно дете идва, играят си децата пред блока, вашето съседче е малко по-голямо от вашето дете и детето ви идва и каза, плачейки, Гошко ме наби. Какво се случва в повечето случаи? Какво става? Майката отива при Гошко и започва да му дава съвети и наставления, че това, което не е направил, не е добро, че той понякога даже къде ти е възпитанието, не виждаш ли, че ти си на 5 години, а моето дете е на 2 години и ти го биеш. Тогава другата майка, която чува това нещо, идва и започва, вече нейното его е накърнено и тя започва да казва на другата майка, ама ти коя си, че да ми казваш, че детето ми не е възпитано? И започват някакви скандали между майките или бащите, няма значение. Децата в този момент стават свидетели на един театър, който се разиграва. Имайте в предвид, че в такива случаи много пъти дечицата те забравят за това, което се е случило и след няколко часа или на следващия ден те отново си играят заедно. Но родителите, те понякога не си говорят с месеци и при това са съседи заради тази случка. Тъжно е, нали? За да не се случват такива неща, ще ви кажа как е по-добре да постъпим, когато вашето дете идва плачейки и казва Гошко ме наби. В този случай трябва да си помислим как ние майките, как ние родителите да направим така, че то да изкаже чувствата, с които идва. Тези чувства могат да са различни. Вашето дете може да плаче, защото го боли. Вашето дете може да плаче, защото е тъжно, защото това е негов приятел и се чувства обиден, че е набит. Вашето дете може да плаче, защото се срамува, че другите деца са видяли, че той е набито и са се присмяли на него. От много неща може да плаче. Така че тогава в този момент използвайте изречението, което детето ви казва. Той идва и ви казва: мамо, Гошко ме наби. Използвайте тези думи и казвайте: Гошко те е набил и това те накара да бъдеш тъжен. Или Гошко те е набил и сега ти си гневен. Или Гошко те е набил
И сега ти се срамуваш или Гошко те е набил и сега много те боли. Просто казвате няколко такива неща, които детето, дали е така или не е така, то само ще каже. Да, ще каже, да, аз съм тъжен, обичам Гошко, а той ме бие. Или не, аз съм гневен, защото той винаги побеждава, той е по-голям от мене. И става така винаги, каквото той поиска. Или да, аз плача, защото се срамувам. Всички деца там видяха, че Гошко ме наби. Много може да са емоциите, различни могат да са. Важното е те да могат да се изразят. И когато вече, според това, което детето ви казва, според емоцията, която детето ви казва, вие можете да отидете съответно при Гошко и да му обясните, че това дете, че вашето дете е тъжно, че вашето дете е разгневено, че вашето дете се срамува. Това, което ви е казал от това, че от постъпката на Гошко. И да му обясните, че тази постъпка на Гошко еди каква емоция предизвикала на детето. И тогава вече да се даде също възможност на Гошко да изрази своята емоция. Тази емоция, която е накарала да постъпи така с другото дете. Да го удри, да го набие. Тогава той ще каже какво се случило, какво му се е случило вътре в него, каква емоция е изпитал, за да го направи това нещо. Само така може по най-адекватния начин да разрешиме този спор, този детски конфликт и двете деца да имат някакво нещо, което да им помогне да могат утре да знаят не с бой, а по какъв друг начин да, когато има конфликт, да постъпват. Това е единия пример. Друг пример, който може така да се случва по-често, е когато детето, лично аз съм го изпитвала, аз много се страхувах от призраци, от духове и такива неща. И когато едно дете, примерно излиза от стаята си, спи, но по някое време се събужда и казва: мамо, в стаята ми има призрак, в стаята ми има мечка, в стаята ми няма значение. Нещо, от което детето се страхува. Тогава какво се казва? Тогава какво правят родителите в повечето случаи? На мен лично са ми казвали: нали знаеш, че призраци няма. Ти си умно дете. Как може да те е страх от такива глупости? Тогава какво става в детето? Умните деца нямат право да се страхуват. И всичките други ситуации, в които детето има страх, той не смее да ги изкаже, защото той предпочита да си остане умното дете пред родителите, което няма правото да се страхува. Или други родители пък ще кажат: няма призраци, хайде сега заедно да отидем да видим има ли призраци в твоята стая. Отварят шкафовете, гледат под леглото. Ето виждаш, призраци няма. Хайде сега лягай и заспивай спокойно. Нали видя, че няма призраци? И това също не е постъпка, която може да позволи на детето да изрази своите чувства. Какво бихме могли да направим, което така по най-адекватния начин, за да може да изрази това дете чувствата си? Просто го приканяме да седне до нас и най-спокойно го питаме да ни разкаже какво представлява този призрак. И той ще почне да ни казва: той е такъв един с големи уши, или ще започна да ви казва в неговите представи какъв е този призрак. И какво предизвиква този призрак в него. Може пък да говори за Каспар, който е добрия призрак. И да каже: аз не се страхувам от него, той просто дойде, изчезна, искаше да ми каже лека нож или... Няма значение. Вие не знаете какво чувство
това дете е изпитало. Дали е чувство на страх, дали е чувство на нещо, което е необичайно за него, се случва в стаята му. Вие не знаете. Не знаете за какво става въпрос. Дайте му тази възможност то да изкаже. Да изкаже точно какви чувства предизвиква този призрак. И когато, естествено, когато детето наистина е направило е сънувало нещо, някакви кошмари, тогава вече, въпреки, че той изказало мнението, да, изказало е чувствата си, да, може тази вечер да спи с вас, няма значение. Но въпросът е, че ние, родителите, трябва да прецениме в този момент дали детето се е успокоило, дали детето е изказало чувството си и понякога самото дете, когато поговори за този призрак или за тази мечка или за няма значение от какво се страхува, то се успокоява, отива си даже само в стаята. Това вече ние, родителите, вече ще прецениме до каква степен тези емоции са в него и до каква степен детето е уплашено или не, или така. Въпросът е, че ние сме дали възможността на детето да изкаже чувствата си, защото в първите случаи, в които ви споменах реакцията на родителите, то няма признаци, как можеш да се страхуваш от глупости, или дай да видим сега в стаята, няма никакви призраци. Детето не си изказвало чувството. Не си изказвал какво този призрак предизвиква в него. Той пак ще си легне, но утре пак ще ги има тези емоции. Те ще си останат вътре. Той не ги изказва. Така че, нека да размислиме какво трябва да направим, че детето да изкаже емоциите си. И само по този начин ние можем да направим така, с изказване на емоциите си, можем да направим така, че детето да може да осмисли самото то, дали това е страх, дали това е гняв, дали това е тъга, дали това е някакъв срам. По този начин ние ще можем да направим така, че самото дете да може да различава своите емоции. Защото емоциите са различни. Много пъти ние, родителите, когато виждаме, че някакво дете плаче, да, то може да плаче от много неща. В един от моите видеа казах, че едно дете, което си изгубило кучето, да, то плаче, изгубило си кучето и ние повече не го питаме защо плаче. То е нормално, изгубило си кучето. Не. Едно дете ще каже, изгубих си кучето и ме е страх, че сега родителите много ще ми се скарат и ще ме накажат. Друго казва, аз не мога без кучето и съм много тъжен и сега, ако не го намеря, как ще живея без него? А третото ще каже, родителите повече няма да ми имат доверие. И емоциите са различни. Така че, когато виждаме едно поведение на детето, нека да не си определяме ние какво може то да изпитва или изобщо да не си пък и задаваме въпроса какво изпитва. Нека му дадеме възможността то да каже какви емоции изпитва. А не ние да си въобразяваме, че знаеме всичко. Това е един индивидуален човек, друг човек. Това е една личност със своите емоции, със своите харесвания, със своите нехаресвания. Това е един човек, който има нуждата от нас, родителите, да го учим на изказване на емоции. Така, ще продължа в следващото ми видео пак на тези теми и ще ви давам различни практики, които може да се използват в всекидневието, за да можем да позволяваме на нашите дечица да изказват своите емоции и да им позволяваме да дават място на любовта, която да влиза в детските им душички.
Така, мили родители, надявам се, че съм ви била полезна и до следващия ми лайв.